Тома Томов обяви, че той е бил в Държавна сигурност, но не е бил доносник срещу свои колеги. А за своя баща каза, че е бил директор, но на криминалния затвор в Белене, където не е имало политически затворници. В отговор журналистът Христо Христов от сайта dc.bg написа статия, в която опроверга думите на Томов за неговия баща. Христов посочва, че точно по това време, когато бащата на Тома Томов, Никола Томов, е бил началник на затвора в Белене, там е имало 1455 лица, от които 347 контрреволюционери и 1108 осъдени за криминални стопански престъпления. Именно сочените от комунистическия режим за контрреволюционери са политическите затворници. Христов цитира и архивен документ на Държавна сигурност от 1961 година, който е препечатан в материал, в който се посочва, че политическите затворници по това време в България са 1277 души и се намират в затворите в Плевен, Пазарджик, Белене и Стара Загора. Действително, той не е бил бащата на Тома Томов, не е бил на. Не е служил в лагер, а е бил началник на затвор. Но тук е голямата разлика с твърдението на господин Томов, че баща му е бил началник на лагер за криминални престъпници. Това твърдение изкривява изключително много документалните факти, истината за това какви точно хора са били в затвора в Белене след 59-та година, когато всъщност се закрива лагера. Архивните документи показват, че почти една трета от затворниците са всъщност политически затворници, противници на комунизма. И аз се учудвам как може един журналист, който претендира да има добра журналистическа кариера, да е в опита да оправдава своя баща. Разбира се, тук искам да подчертая, че никой не може да избира своите родители и това е напълно обяснимо, но нека когато в опита да се оправдават действия на така на свои близки, не се злоупотребява с историческите факти и истина. Тук бих искал да припомня един друг малко известен факт, който е също е свързан с дейността на Никола Томов Николов. Това е бащата на господин Тома Томов. Като началник на затвора в Белене, той е авторът на една строго секретна докладна записка до ръководството на МВР, с която на практика се прикриват убийствата вече в лагера в Ловеч, тъй като тленните останки, труповете на жертвите от лагера край Ловеч се откарват с камионетка на Белене и се погребват на един от островите. Всичкото това нещо е видимо за всичките хора, които по това време са в затвора Белене. И за съжаление, началника на затвора по това време, вместо да докладва на МВР и на висшето партийно ръководство за това, че има масово избиване на лагеристи, както би постъпил всеки разумен човек, той докладва, че трябва да се промени режима на начина по който се извършва погребването и всъщност заличаването на престъплението от лагера край Ловеч, като се създаде един по-секретен механизъм. Така че той до някъде е и съучастник, според мен, в прикриването на престъпленията за извършване в лагера край Ловеч в периода 59-62 година.